Като израз на своето недоволство, животновъдите изляха прясно мляко на пътното платно. Син Горанов не знае сега да чуй. Тие 60 тона нито данък им се плаща, нито ДДС. В момента при себестойност около 70 стотинки литър краве мляко се изкупува за 35-40 стотинки. Вместо да го изливам, реши да го подаря. Заповядайте. 7-8 години само работим. Доброволно сме заробени. Аз съм зооинженер по образование. И това ми е и призвание да работя. Просто ми доставя удоволствие, но просто само така не може. Фермерите настояват за въвеждане на защитни механизми и гарантирана изкупна цена от 1 лев за литър краве мляко, както и българските млечни продукти да бъдат с намалено ДДС и да се наложи данък на вносните сухи млека. Незабавно държавата трябва да направи проследяемост на млечни произведения, които влизат в България. И всички фирми, които преетикират тъй наречените топени сирена от Европа и тук стават кашкавал, трябва да бъдат спрени. Животновъдите прогнозират, че през есента голяма част от българските ферми ще фалират и много от тях ще започнат да разпродават животните. Според протестиращите, обещаната от правителството допълнителна финансова помощ от 26 милиона лева не е достатъчна. Протестиращите са категорични, че няма да отстъпят от исканията си и вече готвят втори протест. Фермерите се заканиха, че ако в близките дни управляващите не чуят гласа им, началото на юни ще блокират Дунав мост, като очакват подкрепа и от румънските си колеги.